Гласувах за достойна България в мирна Европа. Това заяви водача на листата на БСП за България в Разградски избирателен район Симеон Славчев, след като упражни правото си на глас с хартиена бюлетина. Гласувах България да бъде силна социална индустриална държава с работеща ефективна икономика, с развито земеделие, туризъм и, разбира се, култура. Гласувах за това младите българи да имат своите работни места тук, сигурност и възрастните хора да имат достойни старини. Гласувах да има мир в България и, разбира се, справедливост. Кандидата за депутат от листата на ГЕРБ СДС в Разград Владимир Димитров упражни правото си на вод с хартия на бюлетина в секция в училище Отец Паисий. Гласувам за стабилна България, ще гласувам за можещи хора, без празни обещания за работещите, да може държавата се върне в нормалния ни тъмна работа. Това ми е призива и към всички да излязат да гласуват и да не вярват на празни обещания, да мислят този път като гласуват. В училище Васил Левски гласува водача на листата на Продължаваме промяната Демократична България в Разград Антоанета Цонева. Тя упражни правото си на вод с машина. И гласувам за развитие на региона, равнопоставено с всички останали региони в България и за България като нормална европейска държава. Призовавам хората да излязат да гласуват, за да счупим този антирекорд, който имаме в този избирателен район. На последните два избора имаме 33% активност, което означава, че от трима души двама не са отишли до урните. Призовавам ги да излязат да гласуват, да направят своя избор за себе си и за децата си. Гласувам за достоен живот на българските граждани в сигурна Европа. Това заяви кандидата за народен представител на ДПС в Разград Хабибе Расим, която упражни правото си на вод с хартиена бюлетина. Гласувам за устойчиво и стабилно управление в Република България, както и подкрепа за развитието на всяка една община в България и за сигурна Европа, където българските граждани да могат да се чувстват спокойни и да имат достоен живот.